запуска на нашата сесия. Не знам дали виждате, горе в дясно би трябвало да се е появил един червен бутон. Нямам представа дали вие го виждате. Виждате го, да. Това означава, че в момента се извършва запис и смятам от тук нататък да записваме това, което се случва в виртуалната стая. И в последствие може да го гледате като видео в YouTube или някъде на някой линк, който ние ще ви дадем. Специално дори още веднага след сесията ще мога да ви пратя линк да го изгледате видеото. Вече ако трябва да се свали, това мога да го направя само аз. И в последствие ще го качим най-вероятно в YouTube. Така, казахме вече за ролите, казахме за това какво може да се прави в платформата. Много е важно да се изчисли ресурса, който ви е необходим, за да правите едно подобно упражнение. По принцип лицензите, които имаме в МОН, позволяват едновременно провеждане на 5 срещи с по 100 участника във всяка, което е един доста приличен ресурс на първо време. Разбира се, когато подобни услуги се развият, най-вероятно ние ще апгрейдваме много от нашите възможности. Но на този етап това, което ние сме установили с практиката, е, че една оптимална група се състои от 20 на души. Най-малкото, когато очакваме някаква обратна връзка от тях, 100 души са вече преклено много и общото няма много време за въпроси и отговори, пък точно понеже ни се искаше и държахме групата да е малка, за да можем да чуем и вас. В този смисъл спокойно може да кажем, че в момента това, което правим, е един аналог на класическа класна стая. Има няколко прости правила за ефективно общуване, но поне че вече изоставам малко с времето, мисля да не се спирам на тях. Основното е, когато не говорите, да спирате микрофона си. И разбира се, другото, което е важно, да гледате все пак всички елементи на екрана, примерно не само какво се чува, но и какво пишат колегите, какво се случва в стаята и евентуално с вашите права да се намесите, когато това е необходимо. Практически упражнения, няма много какво да ви кажа за практически упражнения, но все пак да ви покажа примерно как мога да си шерна екрана. В момента, примерно, шервам си целият екран на компютъра и може би можете да видите моята поща, нещо друго. Сега вероятно ме виждате как отварям някакъв прозорец, пише нещо, момент да го напиша на български. Не е точно това. Да, виждаме някакъв сайт. Затваряме го това нещо. Спирам споделянето, разбира се, отварям си пак презентацията. Секунда. Казах ви вече, че платформата позволява различни неща, примерно да се рисува върху екрана, да се посочват обекти и така нататък. Но това вече ще го установите с времето. На този етап, мисля, че това, което исках да ви кажа, в най-общи линии се приключи. Да, разбира се, да не забравя все пак да ви благодаря за това, че ме изслушахте. Само да видя къде беше последният слайд. Ако някой има нужда от моите контакти, ето ми мейла, винаги може да ни пишете, когато имате някакво желание да участвате в друг вебинар или пък имате някакви допълнителни технически въпроси. За такива аз съм човекът. А сега предлагам да дам думата на госпожа Дейкова, както е по програма. В крайна сметка за въпроси ще имате няколко минути на финала, т.е. не няколко минути, колкото се налага. И така, надявам се, че връзката с Дейкова работи, защото в момента са различни офиси. Госпожо Дейкова, чувате ли ме? Да, чувам. Добър ден. Благодаря. Още веднъж добър ден на всички. Благодаря ви, че се включвате в този вебинар. Както каза Орлин, това е първото упражнение за нас. Ние сме организирали много събития в рамките на изпълнението на различни стратегически документи, на различни проекти, но винаги сме контактували на живо. Надявам се и днешния ни контакт
да е успешен. И така, за тези, които не ме познават, казвам се Валентина Дейкова, началник на отдел учене през целия живот. Съм в Министерството на образованието и науката. От края на 2012 година, когато България се включи в изпълнение на Европейската програма за учене на възрастни, изпълнявам и ролята на национален координатор в изпълнение на Европейската програма за учене на възрастни. Конкретният повод за днешния уебинар е създаването на национална платформа Обединени за ученето на възрастни. Това е планирано в нашите национални стратегически документи и следва да се случи през 2016 година. Ние сме направили не малко стъпки в това отношение през изминалите 3 години. Създадохме Национална координационна група за учене през целия живот. Бяха номинирани областни координатори. Започнахме през миналата година създаването и на национална мрежа на институции за образование и обучение на възрастни. Когато прегледах списъка на участниците днес, видях, че някои от тях вече са членове на националната мрежа, а се надявам всички останали, каквито са културните институции, представителите на читалища, библиотеки, музеи, да се присъединят към нас през тази година, за да можем успешно да постигнем националните цели, които сме си поставили за решаване в този най-труден сектор в общата система за образование и обучение, сектора за учене на възрастни в България. И така, накратко ще ви представя основните стратегически документи на Европейския съюз, в който са планирани целите, свързани с образование и обучение и в частност и с сектора за учене на възрастни. Това са стратегия Европа 2020, стратегическата рамка за европейско сътрудничество в областта на образованието и обучението до 2020 година, обновената европейска програма за учене на възрастни и най-новия политически документ на Европейската комисия. Това е новата програма за умения, която бе приета съвсем наскоро на 10 юни 2016 година. И така, основните цели, които си поставя Европейския съюз и които обединяват по посока постигането си всички страни членки на Европейския съюз, са най-малко 3, но това са основните. Делът на младите хора, напускащи преждевременно училище, да бъде намален под 10% към 2020 година, поне 15% от възрастните да участват в дейности за учене през целия живот. И една от най-новите цели от миналата година, делът на работещите на възраст 20-34 години със средно или висше образование, завършили образованието си преди 1-3 години, да бъде най-малко 82%. Съвсем нормално е България да планира своите национални цели в съответствие с основните цели на Европейския съюз, като разбира се и допълни онези специфични цели, които е необходимо да постига с оглед на своето
по-успешно развитие и постижение към възловата година 2020. На 2 слайда ще видите някои от основните национални стратегически документи, в които са включени и тези цели, с които ще ви запозная с малко, и мерки, конкретни мерки, насочени към постигане на целите. Основните от тях, разбира се, са Националната стратегия за учене през целия живот, Стратегията по заетостта, Националната стратегия за младежта, Стратегията за ефективно прилагане на информационни и комуникационни технологии, Националната стратегия за насърчаване на грамотността, Стратегия за намаляване дела на преждевременно напусналите образователна система, Стратегия за развитие на професионалното образование и обучение. Както виждате, изключително много стратегически документи, но за съжаление, разбира се, те са в началото на своето действие. Повечето от тях стартираха през 2013-2014 година. Хоризонтът на всички е 2020 година, но за съжаление, независимо от огромния брой национални стратегически документи, резултатите, които постигаме, все още са крайно незадоволително. И така, да видим какво е постигнала България в стремежа си да намали преждевременно напусналите училище. Това е групата на младежите от 18 до 24 години, които обаче преди да завършат средно образование са напуснали училище. Виждате, че до 2011 година България има едно много добро ниво, т.е. под средното ниво на Европейския съюз. Тук показателят трябва да е под, защото целим намаляване. С 11,8% от групата, цялата група на младежите от 18 до 24 години, напуснали училище, като средната европейска стойност в синьо европейската стойност и в червено националните стойности, средната европейска стойност е 13,4, доста над националното ниво. За съжаление, от 2012 година започна един негативен процес за увеличаване дела на преждевременно напусналите училище, за да достигнем през 2015 година 13,1%. Или имаме увеличение с повече от 2,5% само за 5 години. Това е твърде тревожна тенденция и ако не се обърне, то ние ще имаме проблеми. Не само това, разбира се, основното, но нашата национална цел е да намалим преждевременно напусналите училище под 11% към 2020 година, а както виждате, за съжаление, към настоящия момент ние се отдалечаваме от тази цел, вместо да я приближаваме. Друга основна цел е повишаване на участието на населението на 25-64 навършени години в образование и обучение или в учене през целия живот. Много ниски са показателите ни, много ниски са стойностите ни по този показател. Виждате колко бавно сме увеличавали участието си в дейности за учене през целия живот. Тук се включват всички дейности и участие в формално, неформално и самостоятелно или информално учене. Стойностите ни през 2011 година са
само 1,6%, т.е. от цялата група на 25-64 годишните, само 1% и 600 са участвали в дейности за учене през целия живот, при средно европейско ниво 9,1%. Независимо от бавния темп, започнахме постепенно да повишаваме този показател, но за съжаление през последната година имаме леко отстъпление с 1/100. Надявам се да я наваксаме и не само да наваксаме, а значително да увеличим участието си, така щото тази положителна тенденция, започнала в периода 2011 и продължила до 2014 година, да продължи и след 2016 година. Независимо от всичко, едва ли ще постигнем националната цел, която сме си определили от 5%. Виждате, европейската цел е 15%. Такова средно ниво трябва да покажат всички европейски страни, а нашата национална цел е 5%. И въпреки всичко, при тази динамика, с която се движим, прогнозите са твърде песимистични. За съжаление, това е един показател, по който България заема или последно, или предпоследно място. В момента сме на предпоследно място, преди Румъния. Всъщност 4 пъти сме били на последно и 7 пъти сме били преди Румъния на предпоследно място през последните 10 години. Разбира се, това не е за хвалене, но това сочи статистиката и това сочат фактите. Ние сме си определили и една специфична цел за намаляване дела на неграмотните. Този дял, както виждате, сред лицата на възраст 15-19 години е 2% през 2011 година. Всъщност, този дял се установява единствено и само по време на преброяването на населението. Последното преброяване беше през 2011 година, следващото ще бъде през 2021 година и всъщност тези данни ще излизат поведнъж на 10 години. Ние сме си поставили за цел, т.е. към 2021 година, да установим, че лицата на възраст, виждате, това са младежи, и двете групи включват млади хора от 15 до 19 и от 20 до 29 години, да намалим неграмотността на 1,5%. Разбира се, добре е въобще да я унищожим, защото какво правят тези млади хора от тук насетне, след като дори не могат да четат и пишат? Това означава неграмотни. Както виждате, твърде притеснителен е процента на младите хора. Вероятно този процент не е намалял съществено и към 2015 година, което означава, че една огромна част от младите хора въобще не са влизали в училище и за съжаление има такава група, която и не влиза в училище и към настоящия момент. И един показател, по който страната ни се движи добре през последните 2-3 години. Един показател, с изпълнението на който са свързани и всички останали показатели, с които ви запознах до сега. Повишаване на заетостта на населението. Целта, която си е поставила България, е много амбициозна. Тя дори надвишава средната европейска цел. Европейската цел е 75, а националната цел е да постигнем към 2020 година 76% от населението, заетост на населението от 20 до 64.
Колеги, забелязваме, че госпожа Дейко има някакъв проблем с връзката. Предполагам, че тя ще отиде при колегата Жулиан да продължи. Юлиан, чуваме ли се? Изчакайте просто минутка. Не знае какъв проблем, предполагам, че е малък, защото го виждам, че колегата все още е на линия, той е в същия офис. Чувате ли ме? Прекъсна интернет на моя. Да, продължи от там, няма проблем. Продължавам от друг компютър. Ето все пак колко по-добър е живия контакт. Но това пък е една по-голяма възможност да се свържем с повече хора. Всъщност, аз вървя към края на своята презентация. Целта ми е съвсем общо да ви запозная и с националните цели, и с състоянието на този сектор. И това не е случайно. Лошите показатели показват, че наистина е необходимо да се обединим и да положим доста повече усилия, за да достигнем поне средните европейски нива. Защото всички страни имат нива, за които поне на този етап са една далечна цел и тази мечта не скоро ще се случи по отношение особено на показателите, свързани с образованието и обучението. За огромно съжаление. И така, два показателя, които наблюдаваме от миналата година, по препоръка на Европейската комисия, относителен дял на лицата на възраст 15-29 навършени години, които не работят и не участват в образование и обучение, относителен дял на лицата на възраст 20-24 години, които са завършили най-малко средно образование. За съжаление, почти една пета от младите хора на възраст от 15 до 24 години в България нито работят, нито учат. Виждате, стойностите ни са около 20%. По-лоши показатели има само Италия. Може би пак имаме проблем с връзката, колеги. Междувременно мислете се пак за въпросите си, защото имате предвид, че след тази презентация няма да има въпроси, въпроси ще има накрая. В момента ще поема нещата, докато колегите се свържат отново. Не знам какъв е проблема, предполагам, че всеки момент ще го устранят. Просто имайте минутка търпение. Спирам си за малко микрофона. Отново малък проблем с интернет връзката, но ето това е последния показател. Имаме голям дял на завършилите средно образование. България е над средното европейско ниво. Но за съжаление и тук, макар и с малко, но и не много малко, за 2 години с 1% намалява броя на младите хора с завършено средно
образование. Благодаря ви за това, че ме изслушахте. Надявам се, онези от вас, които не са членове на Националната мрежа за учене на възрастни, да станат такива, като за това следва да ни изпратят просто едно съобщение, в което да представят профила на организацията, както и координатите за контакт, която представляват. А тези, които вече са членове, се надявам, че ще видя по време на дните за учене през целия живот, националните дни, които ще се състоят от 6 до 8 октомври 2016 година в град Бургас. Още веднъж благодаря. На госпожа Дейкова. И сега, както колеги е по програма, колегата Юлиан Гьосев ще говори за националната платформа Обединени за ученето на възрастни. Секунда за заради неговата презентация. Би трябвало тази. Господин Гьосев, чуваме ли се? Да, аз ви чувам. Давайте, ваш ред е. Здравейте от мен на всички, с които се познаваме, колегите, които присъстваха на семинара в Пловдив, а и тези, които присъстваха на други наши събития на организирани и проведени от екипа на Националния координатор за учене на възрастни. Съвсем накратко, за да спазим програмата на вебинара, ще ви запозная с това, което до момента е свършил екипа на Националния координатор за учене на възрастни в изпълнение на неговата работна програма за 2016 година и което е основна тема на вебинара, именно Националната платформа Обединени за ученето на възрастни и съвсем актуалните събития, които се случиха в сектора за учене на възрастни, свързани с създаването на областни координационни механизми за учене през целия живот. В края на месец март и началото на месец април в санаторно-оздравителния комплекс Камчия беше създаден Координационния съвет на Националната платформа Обединени за ученето на възрастни, който трябва да обедини усилията на заинтересованите страни от всички равнища на управление и да ги мобилизира за изпълнение на европейските и националните цели в сектора за учене на възрастни. Самата платформа представлява нов подход за съгласуване на действията на всички заинтересовани страни и за натрупване на нова личностна, експертна, институционална, организационна енергия за осъзнати промени в сектора. Следващия слайд са е представена системата от координационни механизми в националния сектор за учене на възрастни. Вече беше споменато в началото на презентацията на госпожа Дейкова, че в първия етап от изпълнението на Европейската програма за учене на възрастни беше създадена Националната координационна група за учене през целия живот. В нея са представени над 30 организации и институции на национално равнище. Тя се председателства от представител на политическото ръководство на Министерство на образованието и науката. На този етап това е господин Диан Стаматов и Националната координационна
координационна група при своето създаване беше конституирана по начин, по който да подкрепя дейността на националния координатор за учене на възрастни. Нейн заместник-председател е именно той. Тази функция в момента се изпълнява от госпожа Валентина Дейкова, т.е. дейността на Националната координационна група за учене през целия живот, освен формиране, анализиране, оценяване и мониториране на процесите в политиката за учене през целия живот, подпомага и дейността на Националния координатор за учене на възрастни. През втория етап от изпълнението на програмата бяха номинирани и определени 28 областни координатори и техните заместници, които са представители на териториалните структури на Министерство на образованието и науката, регионалните инспекторати по образование и областните администрации. Разбира се, там където на место е преценено, вариантите за изпълняване на функциите на областни координатори са различни. В някои от областите това са представители на областните администрации, в други от областите заместници са представители на регионалния инспекторат. Подходът е различен и освен 28-те областни координатори, през втория етап, вече беше споменато, беше изградена националната мрежа за учене на възрастни, където са обединени организациите и институциите на този етап само от формалната система за образование и обучение на възрастни, като разчитаме тази мрежа да се развива и с представители на институции и организации, които предоставят неформално обучение на възрастни, каквито са културните институции, спортните организации, широк кръг от институции и организации, които тепърва предстои да бъдат приобщени към националната мрежа и вашата роля като представители на такива институции ще бъде изключително голяма. Разчитаме вашите институции и организации постепенно да се приобщават към националната мрежа и да стават нейни членове. На следващо равнище, на следващите етапи, а именно през настоящата година, освен 28-те областни координатори, започна през пролетния цикъл от работната програма на Националния координатор изграждането на 6 пилотни областни координационни групи. Създаването в 6 статистически района на този етап са изградени на този етап са изградени 5 областни координационни групи в област Габрово, област Русе, Пазарджик, Бургас и Видин. През есенния цикъл от работната програма на Националния координатор за учене на възрастни предстои процеса по създаването на областни координационни групи да приключи с създаването на подобна областна координационна група на територията на област Хасково. Само ще спомена, че освен основния профил на заинтересованите страни от Националната координационна група за учене през целия живот, процесът по създаване на пилотните областни координационни групи показа една интересна картина, тъй като профила на заинтересованите страни във всяка от областните координационни групи беше различен. В една от областите доминират представителите на системата на професионално образование и обучение, в друга институции работодателските организации, синдикалните организации, като, разбира се, при създаването на областните координационни групи бяха
обсъдени и гъвкави възможности в техните правилници за приобщаване в тяхната работа, за привличане в тяхната работа в зависимост от специалните проблеми, в зависимост от въпросите, откритите въпроси, които стоят в дадена област, и на други представители на заинтересованите страни, които на по-късен етап биха подкрепили дейността на областните координационни групи, най-вече по линия на анализиране и формиране на областни политики за учене през целия живот. Тук на този слайд накратко е представена индикативната програма на Националната платформа Обединение за ученето на възрастни. Виждате, че под номер 4 фигурира и настоящия уебинар, с който провеждаме с вас, и разбира се други уебинари, които предстоят през есенния цикъл от работната програма на Националния координатор за учене на възрастни и през 2017 година, тъй като работната програма на Националния координатор, знаете, е за 2-годишен период, за 2016-2017 година. Разбира се, ключово събитие на обединените действия на представителите на заинтересованите страни в Националната платформа Обединение за ученето на възрастни са националните дни за учене през целия живот. Съвсем накратко ще спомена структурата на Координационния съвет, а именно Координационния съвет на Националната платформа влизат представители на Националната координационна група, на областните координатори и на институции от Националната мрежа за учене на възрастни. Функциите на областните координационни групи са свързани с функциите на Националната координационна група, но тяхна основна особеност функциите на Националната координационна група са насочени, както вече споменах, към анализиране, оценяване и мониториране на политиката за учене през целия живот, част от която е политиката за учене на възрастни. Областните координационни групи обаче, освен тези функции, които изпълнява и Националната координационна група, ще анализират и оценяват, ще програмират развитието на областните сектори за учене на възрастни, а това ще даде възможност на отделните пилотни области да отразят в картината на техните сектори за учене на възрастни специфичните проблеми, специалните въпроси, особеностите, които възникнаха между другото и на 5-те кръгли маси, които проведохме през месец юни. Въпросите, които трябва да бъдат разрешавани, решенията, които са необходими да бъдат намерени, бяха дебатирани по време на 5-те кръгли маси, още на етапа на създаването на областните координационни групи. Тук са щрихирани съвсем накратко задачите на областните координационни групи. Те са свързани с идентифициране на предизвикателствата и проблемите в съответната област. Не на последно място трябва да споменем, някои от вас сигурно са запознати, други, ако не са, ще имат възможност да влязат на интернет страницата на Националния координатор за учене на възрастни, където имате възможност да влезете и в Националната информационна система за учене на възрастни, един уникален инструмент за оценка на процесите, който беше създаден през първия етап от изпълнението на Европейската програма за учене на възрастни и който ще подкрепя допълнително анализирането и оценяването на процесите, включително сред институциите от
неформалната система за образование и обучение на възрастни, т.е. широк е кръга от организации и институции, които ще използват националната система. Това е моята презентация. Благодаря ви за вниманието. Оставам на ваше разположение. Може би госпожа Дейкова, ако още там да си включи камерата, за да я виждаме и нея. Колеги, предполагаме, че имате и някакви въпроси. В всички случаи не сме се забавили толкова много спрямо програмата. Знаете, имахме и дребни технически проблеми. Но който има въпрос, както ви казах вече, горе в дясно има едно човече, просто трябва да го натисне, за да видя, че иска да каже нещо. Имате ли въпроси, колеги? Можете ли да ги пишете в лентата, както видяхте вече? Така. Госпожа Филипова от Кърджали. Имам по-скоро едно предложение за нова среща. На среща в Пловдив Силвия Георгиева ми направи една интересна презентация по социалните мрежи. Мисля, че ще е полезно да се направи вебинар, на който се запознават повече колеги с тази информация. Ами, госпожа Дейкова да отговори, предполагам, че няма да ни е проблем да организираме подобно нещо, но все пак тя да каже. Всъщност ние сме планирали такъв вебинар още през този месец за представяне на електронната платформа за учене на възрастни в Европа или ЕБАЛЕ. Така че следващия вебинар в рамките на месец юли ще бъде именно за представяне на тази платформа, както и за формиране на умения за работа с социалните мрежи. Въпроси, колеги? Някой, ако има микрофон, може да му дам думата, просто да дигне ръка. Ако нямате други въпроси, разбира се, да използваме тогава да ви благодарим на всички за участието и да се надяваме, че бяхме полезни. Като видеото от настоящия вебинар ще ви пратя линк още до вечера. Не го записах целия, но почти целият вебинар е записан. А вече като го качим в YouTube, тогава ще получите и повече допълнителна информация. И така, колеги, някакви други въпроси? Последна минутка за въпроси. А в такъв случай да пожелаем на всички хубав и успешен ден и да се надяваме скоро пак да се видим, било на живо, било в виртуалното пространство. До скоро, колеги!